чудото е в свят, всичко би грехът. Там ще готовавате ми може живот. Той говореше нещо старцу. Дали ние пиеме Бог? Тая беззакония. Нараваме Бога. Я тебе пиеме, живееме. А самото не мислиме. Защото Бог казал. Всеки чуй за мен не го върши. Вие чули за Бог. Може би чули за Бог. От цялата пиеме Бог. Бог не обича. Че Бог умра на нашето място. И си да бъдем спасени. Те спиме грехът. Да се молим за живота си, за греховете си, покаяне. А не да правим беззакония. Да вършиме. Които Бог не иска беззакония, а иска покаяне и хората вече да бъдат будни, а не. Как го кажа? А не да чува сатаната. Защото мнозица грешни. Нали? Но Бог иска да си грешни, ако грешите пиеме Бог. Виж, аз не ми обидя. Аз не ми обидя. Да ми кажа, че Бог умря за нас. И трябва да следваме Бог, хора! Исус, Бог беше хулен, мъчен! Бит заради нас! Хулен! А ние хора пяеме! Аха! Те да пиеме, като умреме, нищо не става, нали? Но не, ще има само два пътя. Раят и яда. Бог те кани за спасение. Но ти човече, Бог те кани за спасение. Да си избереш от двете неща. Бог мили сатаната. Грехът мили животът. Пътят мили лъжатът. Истината мили лъжата. Ще Исус е верният път. Той е нашия Бог. Искам ви кажа, че ти спреме, че те са закония да последва нашия Бог. Ето хората те с гореви сърца. Това време. Хората. Те видиме един човек умира, да му даме един храп вода. Или храп. Не, ще имам хората мисли само за себе си. Но си каза, обичай ближния като обичаш себе си. Колко на уния, които знаят за мене, но го вършат. Ако не знаеш за Бог, казва ми Бог ви обича и си да спасени и се съмра за вас. Пиемете Бог. Молете се, покайте се. Лъвите не движете. Азис, Ганена, Малко Джексън. И тук богати харесвай ядене, пиене, пари, без такова смъркане. Това иска пътът. Гледаме на кати, на кафета. Ходиме на джамия. Те мразиме бизнеси. Да напичаме хората в нас, включим само себе си. Да пичаме парите нас. Така ли? А знаете ли, че Исус каза? Маровеци, маровеци! Тогава да бъде с вас и се уча. А Бог иска това за покаяме. Спрете тези неща. Не казвам само за вас. За целия свят казвам. Защото толкова те чуете. Грешно. С тези да казваме, да казваме мъжевицове и така нататък. Не насеме ближници. Но Бог не иска това, брат и сестра. Бог иска да бъдем верни и да му служим, да пазим Божите заповеди. Да обичаме себе си. Добършава. Да обичаме и много от светът. Не чуват Бог. Но християните чуват. Мнозина, които падат. Много, които са спасени. Искам ви кажа, че
Pa da ide počinjenje, majke mi budeš najveći što je od vas. Sam to je pet. Stani ko te spiš. Stani ko te spiš. Zašto to? Stavljam to si svijet već. To budeš na bok. Žuži na bok. Isuse bok. To je carija, to je spasenje to! I tada se da me Bog! Bog da se da me, a ne Gerhard. I tu mi kaže, će mogu čekati pada. Idemo na dan šušen. Djavoli. Nije horata se pravilno. A Bog mi buče dolgo od nogu. A nije obratno, pada nam puta. Satana iskra. Pet. Satana iskra med forfatter. Der Bundskrieg mit Lisbeth Bastiani. Što vas govore se ljubav. Što Bog mi običe. Bog mi običe. Što Bog je velik. Što je car. To je neobičaj. To umre za nas. Tjel da pomena Bog. Iisus Hristos. Кажи тази молитва. Отче наш, който си небесата, да се сипте Твоето име, да бъде Твоето царство, да и на небето, и на земята. Дай ни днес дневния хляб и да бърши дълговете, както ние прощаваме на всички души. Амин. Трябва да обичаме Бог, да вършим волята на Бог. Че Бог много ни обича. Бог не омразва нас, а не го вършиме. А Бог е пътя в животът. Молите, човече, приеми Твоя Бог, Исус Христос, като умре на кръста, защото Той умре за тебе и за мене. Бог ще бъде спасен. Тебе съвестно избереш Бог. Стани човече, спри вече, те си лоши неща. Влези беззаконията и последвай Твоя Бог, Исус Христос. Ти си ми каза, че Бог е най-велият Бог. Че те водят на Бога. Даже славате. Амин. Си ми каза, че Исус е Бог. Хайде, отивай се, покай се. Бог обича това. Моли се, радвай се. Ти се покаеш, Бог се радва. Радвай се ти. Бог ми обича. Не трябва ние да мъчиме Бога, а да полагаме на Бог. С духа истина. Чао.